Здравейте, приятели! Аз съм Иван и от толкова много време къде не съм снимал. Извинете за цялото нещо. Извинете, че не ви казах здравейте, приятели. Съжалявам. Но просто толкова исках да снимам, че просто прецаках към тази студиото и не ми работеше известно време. Утренните ми се скапа. Лаптопа го носиха втори път на ремонт да оправят езика и такива работи, защото тия пичове нещо са бъркали. Бъркали са там какво трябва да сложат, ама не са забелязали, че езика, българския език го няма. Но това не ви интересува. Ще мисля след много време, след една седмица започвам поредицата на Майнкрафт, или мисля да почвам поредица на един сървър. Не знам дали ще се изкушите, но ваша работа. И там ще оцеляваме. Може би ще е поредната поредица, може да е първата поредица до сега, където аз съм правил с Хозуни или не знам, защото ще имам хак Хозуни. Но ако вие играете в сървъра, най-добре е да не знаете това, или го знаете, ама не го казвайте. Защото например, вие имате Хозуни хака и могат да разберат и ще ви баннат. Затова не го казвайте и да си мълчите, както и аз си мълча за останалите ми приятели. Това ще е за този кратък влог и благодаря, че ме гледахте. Аз бях Иван и довиждане. И не забравяйте да се абонирате, лайквайте и включително пишете най-важно коментари, за да знаем какво да правим. Благодаря, че ме гледахте. Аз съм Иван и довиждане.